Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Minecraft Build Battle. Нека видим каква ще бъде днешната тема. Cheese, Tower of Pisa, Pixel Art, Fridge и... Да, имаме и World. Ами нека правим сиренце. Ще направя от онова швейцарското. Само нека се падне. Хайде, ще направя най-вкусното сиренце. Освен това смятам да направя и малка мишчица, въпреки че не ми се вярва да ми се получи много добре. Но все пак ще се опитам. Така, главно... Чай сега как да го направя. Ето така. Бум, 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 бум. Слагам тук. И сега. Ето така напред ще го направим като малка пица. Издигам нагоре. Трябва да направя и дупки по него, за да бъде швейцарско. Нека бъде 3 високо. Ето така. Хоп. След което да направим и дупките. Вътре да сложим оранжевко. Нека направим и ето тук една дупка. Опа, без тук. А ето тук. Така става. Але хоп. И имаме едно вкусно сиренце. Така, красота. Сега трябва да направя една малка мишчица. Знам, че това не е по плана, но мисля, че ще стане яко, ако направя. Краката ще бъдат направени от ето това. Да издигнем сега краката с ето този цвят. Тя ще бъде малка мишчица с пухкав задник. Ето така. Тук може да и направим пъпче. Сега да им направим малката главичка. Ще да го измислим обаче как да стане тъс работа. Ами, да речем... Ето така. Сега устата и ще я направя от това. Трябва да им направим едни уши. Искам да направя и как държи сиренце. Затова трябва да побързам. Така. Така ли трябва да бъде? О, да. Цял ден не бях у нас и сега съм като пребит. Не знам какво правя, но се надявам да се получи добре. Това е най-глупавият ми план, който съм правил някога. Но се надявам да се получи. Хоп, също мога да направя ръчичките така. И тук имаме парченце. Всъщност това ще го махна. Ето така. Да изложа очите на мишката. Бре, имам доста време. Красота. Плюс и цветовете не бъгнаха. Ето такива очички нека бъде. Бум! Какво сладко мишленце. Нека му направим сега и опашчицата, която ще бъде с ето такива блокченца. Тя обикновено е черна. Бум! Оп, нека и тук е малко кривичко. Готово. Ама ще бъде по-яко, ако я направя нагоре. Така че нека го сложа ето тук. Ууу, колко яко стана. Малка мишчица, която си е взела сиренце. Нека добавим и това тук. Но ще бъде по-яко, ако го направя без дупки. Някак си много шантаво изглежда така с тия някакви рандом дупчици. Ако беше направено по-голямо, можеше и да стане. Хоп! Освен това смятам да добавя и глави. Да речем ето такива. Къде е замина това, бе? Така. Я да видим. Горе-долу остана добре. Тук може още обаче... Чакайте бе, защо така съм го направил? Трябва да бъде ето така. Упси. Да, точно така трябва да бъде. Не знам какво съм правил в началото, но... Така изглежда доста по-добре. Ще добавя и... Ето тук. Оп, не тук. Така. Бум, бум, бум.
Ех, къде го поставих? Я малко време. Концентрация и ние сме готови. Направихме малка мишчица. О, чакай. Ще изпусна тук най-важното. Ето така. Еми, време за снимка. Тук имаме същата идея. Направено е швейцарско сиренце. Давам гуд за това. Какво за бога е това? Не мога да го разбера, затова няма да гласувам. Мишчица, която обаче прилича на мишка за компютър, отколкото на истинска мишка, но идеята е добра. Ето я и моята. Какво държите в ръцете си? О, виждам легендари. Не, даде ми епик. Демит. Ами имаше легендари, имаше епик. Тук виждаме човек, който яде сирене. Следва това сирене, което е направено и от стъкло. Много интересно как някой ще отхапа от това, без да се пореже. Сирене с много точици като моите и мишчица, само че това сирене нещо е с грешна форма. Много рядко някой да удръже точно така сиренето, а тук имаме просто под сирене. Следва гъба, за която няма да гласувам. Следващото нещо е доста масивно и ще му дам гуд. Формата му е хваната, отстрани е добавено това и господина с устата спечели. Аз съм на... Чакай малко бе, не мога да разбера какво става. Аз и той сме на първо място с 60 точки или аз съм на трето с 55, но какъв е този пич, дето е отдолу? Реално съм или на второ или на трето място, но това, че съм в топ 3 е много добре. Надявам се и на вас да ви е харесала моята мишка. Ако е така, може да го покажете, като харесате този клип, оставайте по един коментар и се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всичките ни социални мрежи може да намерите долу в описанието и боли, че гледахте. Бай-бай!